Магнезият е жизнено важен минерал за човешкото тяло. Участва в изключително много реакции, като синтеза на протеини, синтез на ДНК, подкрепя нормалната мускулна и нервна функция, сърдечния ритъм, имунната система, развитието на костите. Дефицитът на магнезий води до различни състояния – надбъбречна умора, тревожност, мускулни спазми, промени в кръвното налягане, инсулинова резистентност, мигрена, предменструален синдром. При установен дефицит е добре да се приемат магнезиеви добавки. Магнезиевият цитрат е високо биодостъпна форма на магнезий, което означава, че се усвоява добре от тялото, а това го прави отличен избор за коригиране на дефицита. Магнесто на Ботаник предлага 100% магнезиев цитрат и осигурява ефикасен начин да се увеличи дневния прием на магнезий, който подпомага функцията на мускулите и нервите, здравето на сърцето, здравината на костите, като същевременно щади храносмилателната система.